Съвременно изкуство представиха в балканския град Трявна. Светещи инсталации, пана и картини украсиха центъра на града. Произведенията са дело на възпитаниците на Националната гимназия за приложни изкуства, Тревненска школа, които в продължение на седмица твориха под открито небе. Да видим какво са сътворили. За една седмица Трявна се преобрази и засия с красотата на нестандартните произведения на талантливите ученици от Националната гимназия за приложни изкуства Тревненска школа. Под мотото "Светлината е живот" младите таланти създадоха огромно пано от естествени материали край брега на реката, светещи инсталации, движещи се фигури, разбовани картини. Включих се главно в тези фигури. Днеска правихме облицовката на топката, онази въртяща се. Вчера правихме дракона. Днес е много интересно. Разбрах, че може от всякакви неща да се направят най-различни интересни неща. През тази седмица помагах за една резба пано. Резбавах цвят. Помогна ми да науча някои работи. Имам повече опит като резбата. Това е едно пано, игра на нива, бих казал. Първоначално бих казал от една моя графика, от рисунка. И в последствие я превърнах в проект за резба. Инициативата е част от проект за популяризиране на съвременното художествено изкуство, който стартира през 2011 година в Трявна. За 4 години са проведени над 50 обучителни семинара в училища по изкуства и култура в цялата страна. Това е една образователна платформа, свързана на съвременното изкуство, която цели да запознае децата от художествените училища с нещата, които по някакъв начин са влезли в учебните програми. До момента сме разработили учебни модули в области, примерно на ленд-арт, на художествените инсталации, на кинетичното изкуство, интерактивното изкуство. Имаме за видеоарт и за дигитална фотография. И затова сме излезнали навънка на площада, както се казва, за да може да видят хората, гражданите, да видят какъв е процесът, художественият процес в училище, защото да се отвори така визуалната култура на по-младото поколение. Това е основната концепция, която представя. Красивите художествени произведения остават в центъра на града. Проектът продължава в Русе, Троян и София. Ето как се приобщават младите хора към идеите и какво друго. Към ценностите на съвременното изкуство. Разбира се, на съвременното изкуство. Много такива проекти, много идеи има през тази година, както и много събития, с които ще запомним 2000.